Изданията са получени благодарение на Регионалния исторически музей в Добрич и лично на неговия директор Добри Добрев. Внушителният сборник «Те загинаха за Добруджа» на авторите Петър Бойчев и Радослав Симеонов съдържа 882 страници и е резултат на 10 годишен усърден труд на двамата историци. Книгата представлява своеобразен поименен регистър на българските войници и офицери, загинали на Добруджанския фронт през Първата световна война. В нея са публикувани имената на 15 468 български войници и офицери, загинали на Добруджанския и така наречения Серецки фронт. Те са издирвали материали както в музейните архиви, така и в военно-историческия архив в Велико Търново. Провеждали са и много теренни проучвания в местата, в които са се водили битките. Открили са отделни гробове, гробищни комплекси с имената на наши войни загинали. Това, което е важно за нас, българите като цяло, че в този списък фигурират не само имената, фигурират данни за местоживеенето, месторождението на войника, за това при какви обстоятелства, къде е загинал и къде е погребан. Сред тези над 15 000 загинали има и 365 българи от Видинско. Най-много са от общините Димово, Видин, Макреш и Кула. Освен данните за жертвите в Добруджанския и Серецкия фронт, изданието съдържа и множество архивни материали, скици, снимки, заснети са и настоящото състояние на гробните места. Така, благодарение на усилията на авторите, нашите сънародници вече могат да получат информация за лобните места, обстоятелствата за смъртта на своите родственици, участвали в Добруджанския кампания на Трета българска армия. Тези списъци, подготвени от Радослав Симеонов и Петър Бойчев, са ползвани и от Държавна агенция архиви при сравняване, уточняване на списъците на загиналите, които са публикувани на сайта на агенцията. Сайта е Войните на България. Другите две издания също са посветени на 100 годишнината от Първата световна война. Първото е издание на историческите музеи в Добрич и Тутракан, авторите са същите и всъщност това е един албум Добруджа в войните за национално обединение. Този албум съдържа над 200 снимки, фотографии, пощенски картички са включени, копия на документи и съвременни снимки също на паметниците, които са запазени и отразяват събитията от хода на войната между 1 септември 1916 и 5 януари 1917 година. Третата книга е сборника Добруджа в края на Първата световна война. Тя съдържа доклади от едноимената национална научна конференция, проведена през ноември миналата година в Добрич. Новопостъпилите издания вече са на разположение на видинчани, които могат да ги ползват в читалнията на архива.